Нов ден, нови приключения. Тиквичка и асперж. Не, да съм свършила нещо полезно. Криза и после плюе. Мисля, че това е добра височина. Тънко ги реже. Здрасти, мама, ако гледаш. Ну а? Лютото на баба. О, секунди, имам гост. Удобно ли ви е на този стол? Здравейте и добре дошли в днешният влог. Съжалявам, ако този слънчев лъч ви дразни, но е много слънчево тук в момента в спалнята и съм така пуснала пердетата, защото иначе ще приличам на призрак. Както и да е. Преди да ви покажа какво заснех през изминалата седмица, искам да кажа няколко неща, да адресирам няколко коментара и да отговоря няколко ваши въпроси. Спокойно не е нищо лошо или негативно. Просто да, имам нужда да кажа някои неща, аз кога ли нямам. Всъщност, ако нямах нужда да казвам неща и да ви споделям, нямаше да има никакъв смисъл да имам канала. Така, ако сте пропуснали да гледате първото ми видео за годината, това беше влога от миналата седмица, може да отидете и да го изгледате. И в края му ви споделих, че не съм доволна от това как се получи. Това е именно едно от нещата, за които искам да си поговорим. Защо не бях доволна и защо слагам край на това да правя неща така, че да се харесат на другите. Искам да правя нещата такива, каквито ми харесват на мен, такива, с които се чувствам комфортно. Ако си спомняте, в последното видео отидох да си купа растение от един градински център и се опитах да влогвам, докато излизам, да снимам в колата. Истината е, че снимам в колата, защото това беше единството място, в което ми беше комфортно, нали, да съм сама с камерата и да си говори. И също така постоянно забравях, че трябва да снимам. Това е така не защото аз искам да снимам в градинския център или когато отивам до банката или когато излизам на вечер с приятелка. И защото се вслушвам в коментари, които са буквално, може би, 5% от 100. В края на годината в главния канал пуснах анкета, в която исках да ми споделите вашите мнения. И аз наистина се вслушвам в абсолютно всяка една критика, съвет или просто мнение на мнозинството. Много често, това е моя грешка, мисля, че много хора сме така, се вглеждам и прециклям един или два коментара, които очевидно не са мнението на масата. И както в анкетата, така и под някои от влоговете ми тук, съм виждала коментари от време на време, наистина не много често. Или скучно е, снимаш само от вкъщи, не снимаш докато излиза, взимай ни напред-назад. Както съм споделял много пъти, аз не излизам на кой знае колко вълнуващи места, винаги излизам да свърша някоя задача или просто да изляза с приятел, нямам тонове приятелки, буквално се броят на пръстите на едната ми ръка. До сега, след като приключа с снимането на този отказ, излизам с брат ми Иван, тъй като той и сестра ми са ми наистина едни от най-добрите приятели, с които обичам да прекарвам време. Само че отдавна имам чувство, че съм надживяла този период от живота ми, в който вървя насякъде с камера и се опитвам да създам от всичко потенциален материал за видео. Ако се върнете назад в канала ми, ще видите, че съм снимала, когато съм излизала на заведения, снимала съм на почивки, докато сега не искам да снимам и не е моето нещо, не защото няма да го снимам добре и няма да се получи забавно, ами защото искам да съм в момента. Когато изляза сега с брат ми, искам да си говоря с него, искам да пием кафе. Сигурно, както в повечето случаи, от едно кафе ще прекараме целият ден заедно и след това ще вечеряме заедно, може да остане в къщи. Изобщо, това са едни моменти, които искам да прекарам аз и брат ми. Знам, че ни харесвате, например, двамата пред камера, защото правим някакви идиотски шеги и се забавляваме, но често си говорим и за сериозни неща, както и когато излизам с приятелите ми. И точно това са моменти, в които искам да съм напълно концентрирана и отдадена на разговора. Дори на храната си, когато отида в ресторант, искам да се наслада на вечерята, да изключа телефона си, да го оставя настрани, да се наслаждавам на храната, на приятната компания. Не искам да мисля какво да кажа, какво да снимам и ми се струва изключително глупаво да вървя напред-назад с камерата, буквално, например, в ескалатора на някой мол или в супермаркета и да съм здравейте, дойдохме да купим малко домати. Здравейте, тук съм с еди си, кой си, бум, обръщам камерата в лицето му. Мисля, че е безмислено. Се чувствам комфортно, не ми е приятно и няма да се опитвам да го правя, защото просто не е моето нещо. Това е причината да не харесвам миналия влог, защото си го представях в главата ми да е точно такъв динамичен, какъвто някои хора са искали да бъде. За мен това да снимам напред-назад не прави едно видео динамично. Да, може би седа винаги в къщи, било тук, в спалнята, в офиса, в хола. Това са стаите, всички сте ги виждали и ги знаете. Да, обстановката около мен винаги ще е една и съща, но всеки път си говорим за различни неща. Ако това не се харесва на някой,
сте свободни да отидете и да гледате съдържанието на някой друг създател, да си пустите филм. Не си хабете енергията в пространство, което не ви е приятно. И като точно под последният влог, буквално коментара е един, но ето вижте, аз съм се хванала зад него. Коментара беше нещо сортна. Гледам последните ти видеа, защото няма нищо за гледане, но малко писва, нали, да седиш само в вас и да си говорим. Този коментар звучи все едно допреди няколко видеа, а ние сме се разхождали напред-назад и аз съм снимала на различно място вкъщи, но всъщност абсолютно всяко едно видео в този канал, с изключение на едно от почивката ни в Лозенец, е снимано в домът ми, показва ежедневието ми такова каквото е. То е изключително просто, често се притеснявам, че е скучно, именно заради такива коментари, но ако трябва да съм абсолютно откровена, аз не го намирам за скучно. Това са именно видеата, които аз предпочитам да гледам. Любимата ми влогърка за момента и в последните 2 години, без майтап, е Колин Балинджер. Най-вероятно сте чували за нея. Миранда Синкс, ако знаете коя е. Тя има влог канал и сега покрай пандемията съвсем спря да излиза. Наскоро роди близнаци, които роди преждевременно. Има и друго мъничко момченце. Не се вижда с абсолютно никой, освен със семейството си, и то под много строги мерки заради коронавирус. И видеята ѝ са буквално по 5-10 минутни влогове всеки ден. И тя просто седи на един стол и говори. И обикновено говори само за едни и същи неща. Но аз толкова я харесвам и толкова и симпатизирам, че предпочитам да гледам нейните влогове пред влоговете на някой, който ходи по 10 000 заведения и барове. И знам, тъй като виждам фактите, виждам гледанията, виждам абонатите и най-вече виждам коментарите и личните съобщения, изобщо отзвука, който получавам от тези влогове тук във влог канала. Фактите са, че 95% от вас са доволни именно с формата на видеата, такъв какъвто е в момента, от вкъщи, показвайки как се гримирам, как мрънкам, как нещо ми е досана, тъжна, как отварям пиар пратки, как готва поредната супа или мусака, как някое животно спи в странна поза. Ощущението ми е, че спирам, усетих се на време, че причината, поради която не харесах видеото, беше защото се опитвах да бъде нещо, което не съм аз. Нещо, което съм чула, че 1-2 души искат, но не е моето нещо. В принцип си мислех, че съм спряла отдавна да се опитвам да угаждам на всички. Май не съм. Затова си давам обещание, както на себе си, така и на вас, че ще правя това, което ми е приятно. За тези от вас, които харесват влоговете, такива каквито са, могат да продължават да ги гледат. За тези от вас, които не ги харесват, свободни да отидат на друго място и да намерят нещо, което е по техен вкус. Исках да отговарям и на въпроси, само че секунда да изчистя карта с памет. Последно да адресирам някои неща от миналото видео и по-скоро да ги отговоря. Първото нещо е, че забравих да ви споделя какво стана при доктор Мустаков, алерголога, при който се опитваме с Джордж да си запишем час вече повече от половин година. Това е така, защото явно доктор Мустаков е много добър. Споделила съм ви, че Джордж има някаква неустановена алергия, като се обостря по време на пролета, най-вероятно е някаква сенна хрема, но също така и през другите сезони, дори когато просто си стига дома. Да, накратко Джош е много доволен, той влезе, сам разговаря с доктор Мустаков, английският му е много добър и докторът веднага на момента каза да се направят изследвания. То е едно изследване, в което така ви драскат по ръката, имам клипче, ще ви покажа, с едно леки обождания, върху всяко от които се капва по капчица от различни видове алергени. Изчаква се 20 минути. Вижда се къде се е появило зачервяване, има сърбеж, изобщо има ли реакция. И се установява от какво може да е алергията. Казвам може, защото това не е най-обстойният тест, който може да се направи. Има един тест, който доктор Мустаков ни препоръча да направим, който е с серум. Той е доста скъп, някъде около 500 лева, който ще направим в края на годината към есента. Но след като излязоха резултатите там бързо на място в кабинета на доктор Мустаков, се оказа, че най-силната и доминиращата алергия на Джош е от полени и по-скоро група някакви треви. След това второстепенната най-висока алергия е от кучета и от котки. Разбира се, Джош сподели на доктора, че вкъщи имаме 2 котки и 1 куче, но това, което за момента го е посъветвал, е да третира сенната хрема, която те първа ще се обостря през
пролетта с медикаменти, които му е предписал. Даже му е изписал един спрей или хапче, което да използва в случай, че много-много се влуши този период, пролетния, и да се срещнат отново през есента, когато Джош да направи скъпият тест с серума и да започне вече реално лечение, тъй като докторът му обяснил, че тази алергия може да бъде изцяло излекувана, но лечението продължава години, 2-3, понякога до 5-6 години. Трябва обаче да се започне в период, в който алергенът не е наличен. В случая, когато е седна крема, е добре да се започне зимата. Тъс на есен, ранна зима, и това и ще направят. Така че за момента нищо интересно не се случва. Ще пие някакви лекарства, ще си пръска някакви спрейове, когато започне пролетта и всичко навън започне да се разцъфа. И ще ви държа в течение, когато отидем есента, когато направим по-обстойният тест и също когато видим някакъв резултат от лечението. Но това ще е вече след една година. Този лъч светлина сега как ме дразни? Не, какво ли ме дразни? Чакайте. Добре, така поне не ми е на лицето. Та да, Джош е доволен от доктор Мустаков. Ще оставя линка към кабинета му и сайта му отдолу. Не може да запишете между другото час по всяко време. Записва се час само веднъж в месеца. Ще ви изложа обаче дали на 17 или 18 число. В сайта си пише. Друго нещо, което исках да кажа, е, че много благодаря на всички за съветите относно Хоуп и неговото инцидентно пишкане върху дивана. Отново искам да поясня, че то се е случило само два пъти, в период от 6 месеца. И двата пъти, както мисля, че казах в миналото видео, сме му направили изследвания, пълна кръвна картина, с рентгенова снимка, изобщо нищо му няма. Не са камъни в бъбриците, не е някакъв физически проблем, просто котенцето е злобно и отмъстително и нещо ми беше недоволно. Имам съмнение, че този път беше сенсивиерата, която донесох, защото се изпишка буквално няколко часа след като я донесох. Той отиде естествено по душия, не знам, поговори може би и явно не му хареса. Все пак много ви благодаря на всички за загрижеността, за препоръките, всякакви спрейове, почистващи препарати, ветеринари и видови изследвания. При нашото коте не е физически проблем. Знаех, че не е нищо сериозно, защото ако е нещо сериозно, то уринирането ще се случва няколко поредни пъти, което индикира, че котето има някакъв физически проблем. И е много интересно как ми го обясни нашия ветеринар, че когато котетата изпитват дискомфорт, ходейки до туалетната по малка нужда, като тип парене при цистит или някакви камъни в бъбреците, асоциират, мозъкът им асоциира това неприятно физическо усещане с туалетната и с това търсят други места, на които се надяват, че ще се почувстват по-добре. Затова и ходят и пичкат на различни места. Но, както и да е, нашия Хоуп е просто малка гадинка понякога. През другото време е много сладичък. Друго. Имаше някои въпроси относно какъв е модела на колата ни и как така съм се престрашила да карам толкова бързо, след като съм си взела книжката. Аз си взех книжката ноември, края на октомври. Взех книжката първо за нашата кола и изобщо не е нищо впечатляващо. Имаме Golf. Това е модела на колата ни, защото дори не го знам. Автоматик е колата, не е с ръчни скорости. Страхотна е, имаме я от 2 години. Взехме я второ употреба, баща ми я намери от една прекрасна жена, Иляна се казваше жената, която толкова изрядно пазеше всеки един документ. Всичко, което е правено на тази кола, както тя има, мисля, че тя е ползва 5-6 години, всичко го имаме в една папка, просто толкова организирана жена, с това я помня. Да, тази кола ни служи вече 2 години и не възнамеряваме да я сменяме. Брат ми и сестра ми постоянно: хайде, вземете си джип, вземете си знам си какво си, защото тук в планината, особено когато има сняг, би било логично да има малко по-висока кола, тъй като наша кола и не иска. Ако трябва да съм честна, в края на миналата година Джош беше една толкова да отиде и да вземе нова кола, обаче аз не мисля, че имаме нужда, и той всъщност не мисли, че имаме нужда. Изкушаващо е така: о, нова кола, ще е готино, ще имаме две коли, защото вече се случва няколко пъти и на двамата ни трябва колата. Не трябва да правим компромис кой ще отиде, с кой къде ще се вижда, а другия ще вземе такси или ще бъде закаран. Да, това е нашата кола, един обикновен Golf. А относно това как съм се престрашила да карам толкова бързо, след като взех изпитите, мисля, че всичко се дължи на страхотният ми инструктор Камен, за който съм ви споделяла от Юрокар. Ще оставя линка към школата отдолу, в Младост е в София. Страхотен човек. Просто той ми взе страха от шофирането и всички притеснения, които съм имала преди. Аз нарочно взех моята книжка за автоматик, не за ръчни скорости, тъй като се притеснявах, че защото съм притеснителна личност, няма да мога да се фокусирам върху сменянето на скоростите, т.е. няма да мога да се фокусирам върху пътната обстановка и това какво се случва. Постоянно ще гледам да ръчкам скоростите. Това е така, защото бях така първоначално при първият инструктор, при който взимах уроци, когато бях на 17-18, но той беше там
друг случай. Него не ви го препоръчвам. Но да, той ми взе страха и аз наистина карам с удоволствие. В началото, разбира се, се притеснявах, но бях решила, че в момента, в който взема книжката в ръката си, влизам в колата и започвам да карам до абсолютно всички дестинации, до които имаме нужда да отидем с Джош. Даже първите дни, в час пик, така решихме, т.е. не решихме, аз казах, искам да отидем някъде възможно най-далече и избрахме корейският ресторант, който е далече от нас на около половин час път. В час пик, в 6:30 излязохме, нарочно в най-големите задръствания. Първите няколко седмици, две седмици, карах в присъствието на Джош в колата винаги и нарочно си измисляхме дестинации, до които да ходим по всяко време на деня, за да придобия опит, така да притръпна, ако мога да го опиша. И още след втората седмица започна да излизам сама с колата до близкия супермаркет, до баба ми, такива дестинации, които бяха на 5-10 минути. Мисля, че най-голямо самочувствие придобих и така настъпи някакъв обрат в начина, по който се чувствам зад вулана, след като излязох сама на околовръстният път тук в София. Всъщност изпращах брат ми и сестра ми, които също са млади шофьори, пресни шофьори като мен. Караха зад мен и аз ги ескортирах така до вкъщи, тъй като те бяха минали през един заобиколен път, който не беше околовръстното. И така от тогава просто мина всякакъв вид притеснение. На моменти... Не, лъжаше това, ако ви кажа, че на момент се притеснявам, не се притеснявам. Ето днес сутринта не съм снимал, защото е смешно малумно да го снимам. Отидох да се видя с застрахователят ни, от застрахователната ни фирма за колата и карах буквално до майната си някъде на края на Горубляне. Навигацията ми даде две опции. Познат път през квартал Младост, къде си карах курсовете и ми е дълбоко познат, но реших, че ще... мина през другият маршрут, за да придобивам все повече и повече опит и да няма такова нещо като непознати пътища, квартали и дестинации, да съм минала откъдето мога. Не знам колко беше полезно, ако и вие наскоро сте взели книжка, просто ви препоръчвам да излизате и да карате с било то с човек в колата или сами, колкото може повече по-често, веднага щом вземете книжка. Така, сега аз отивам да се вия с брат ми Иван и ви оставям да гледате какво готвихме малко по-рано днес. Здравейте, моят ден започна преди около 4 часа. Тренирах, направих една от тренировките на Руми, изкъпах се, разходих кучето, оправих, нахраних котките ми, които са супер досадни сутрин. Имам чувство, че когато чуят, че аз ставам от леглото, в смисъл, в момента, в който си сложа краката на земята, те знаят, че съм аз, знаят, че аз веднага ще дам храна и стават изключително досадни, ама това си го пресвет сега в 7 часа сутринта. Прекрасно е, това ми е останало като виден спомен от сутринта. След това излязох навън, тъй като трябваше да се срещна с човека от застрахователната фирма на колата, тъй като подновявам там застраховката, годишна, каско, бла-бла-бла-бла. И се върнах, Джош излезе, тъй като има една среща в центъра, а аз останах вкъщи, за да сготвя. Какво правя? Правя един нисковъглехидратен хляб. Но нарочно не ви показах рецепта, първо, защото не е моя. Никога рецепти не са мои. Аз не съм такъв гений, че да измислим рецепти, но използвам рецепта от един блог, български блог на едно момиче. Ще оставя рецептата отдолу за нисковъглехидратния хляб, който, само да уточня, не съм готвила до сега, не съм пробвала, не знам дали ще е вкусен, с бадемово брашно и само една лъжица ленено семе. Малко чубрица. Аз обожавам чубрица, затова ще ви кажа после дали е вкусен, след като го дегустирам. И също този блок видях една рецепта за кюфтета с доматен сос. Не знам защо, изглеждаха ми много апетитни. Имах почти всички съставки, даже имам и доста други. Ще добавя прас, магданоза в самите кюфтенца, но сега ще ви покажа как аз ще приготвя кюфтета с доматен сос. Ще направя и лютото на баба, което съм показвала преди. Това е... един като лют сос с печени люти чушки, магданоз, копър и много чесън. Но сега ще обърна камерата и ще показвам съставките и какво ще правя с тях. Така, започваме първо с самите кюфтенца, или по-скоро как ще овкуся каймата и какво ще добавя към нея. Добре си приятко вкъщи готвя с кайма, но когато взимам е от ето тази марка. Това е всъщност българска ферма, от Ебак поръчвам каймата. Ако не в партньори, това са магазини, месарници, в които има разнообразие от месо. Там също е хубава каймата. Имаме един месарски магазин в Симеоново, също продават хубава кайма и месо, но аз, знаете, че по принцип не съм много голям фен на месото. Обаче, ако каймата е вкусена правилно и кюфтенцата са вкусни, би ги хапнал с удоволствие. Какво ще добавя към тях? Една люта чушка, ще я нарежа много наситно на чопъра, половин глава или може би цялата глава, защото това е много малък червен лук. Имам кимион, червен пипер, този не е люта, е сладък. Малко магданоз, съвсем малко тази връзка и малко сушена чубрица.
Всичко това сега ще го добавя ето в тази малка купа и ще смеся с ръце, като също така ще оформя и кюфтенцата, за да са готови да ги сложа към сос. А соса ще е пълна импровизация. По принцип в блога това момиче рецептата е с лук, морков и домати. Разбира се, имаше масло, имаше дафинов лист, зехтин и подправки. Аз обаче ще запържа с съвсем малко мазнина тази голяма глава лук, този белен морков, малко доматено пюре и ще нарежа на чопъра наситно всичкия този прас, който седи в хладилника ми от една седмица. Аз много обичам, между другото, домати с прас. Баба прави, особено лятото, е много-много вкусно. Затова ще го използвам тук, мисля, че ще си пасне с другите съставки и ще използвам готово доматено пюре. Но обръща внимание на кабелите. Тук съм си подготвила чопъра, зареждам си телефона и имаме и нутрибулета, който ми трябва за лютото на баба. Като стана въпрос за лютото на баба, ето и какво ще ви трябва за него. Магданоз. Цяла връзка. Аз имам още една в хладилника. Копър. Цяла връзка. Една цяла глава с чесън. Аз може да използвам малки от тази. 4-5 люти чушки, които ще започна като първо ще запека леко на котлона, всъщност на тигана ми в случая, за да са печени лютичушки. Иначе всичко това после ще го смеся в нутрибулета с сол, черен пипер, оцет, малко вода и зехтин. Здравейте! Ще посаждаме малки кактусчета в ето тази много красива кашпа, която си взех от H&M. Бях до кварталният ми цветарски магазин, който много харесвам в Симеонова, страхотна са жените, които работят там, и ги попитах какво мога да посъдя в тази кашпа. Като казах къде ще я позиционирам, по средата на холната маса, тази маса, която ни е за кафе. И аз всъщност си го бях помислила дали да не са няколко кактусчета и жената от цветарския магазин потвърди, че това би било най-подходящо. Като ми каза, че максимум за този размер кашпа могат да се поберат 3 кактусчета. Аз си избрах 3 различни вида. Тя просто ме посъветва да са гордо една и съща височина. Всички са толкова интересни. Ви ги покажа едно по едно. Погледнете колко е интересно това. Напомня ми на тези големите кактуси в пустинята. Не, че съм била някаква в пустиня, но в филмите, когато съм гледала. Ето това е като цвете. Много е красиво. Това може би ми е любимото. Прилича на заскрежен кактус. Устелила съм на плочките един плик за буклук. Разрязвам го, за да имам повече пространство. Тук имам пръст, която всъщност взех за да пресъдя сенсивиерата, но това може би няма да се случи днес. Хубавото е обаче, че мога да ползвам тази пръст и за кактусчетата. Но тъй като това е кашпа, няма откъде се оттича водата, когато поливам кактусите. Аз не искам да слагам вътре саксия. Жената от цветарския магазин ми обясни, че мога да сложа пясък, ето така, доста пясък ми каза, да сложа на дъното като дренаж. Само, че тя нямаше пясък да ми даде или продаде. Чува се дали не отида до баба ми, защото знам, че в нейния двор има, но накрая спрях тук, до нас има един строеж, да, точно така, и си взех някакво като чакъл пясък и камъчета, с които след това да украся. Така че започваме първо с пясък за дренаж, след това пръст и ще нареда кактусчетата, ще украся и с камъчета и ще ви покажа кашпата в завършен вид. Ето го семейството с кактуси. Сега почиствам кашпата. Мисля, че това е добра височина. Чудах се дали да не са малко по-надълбоко или пък не знам по-на повърхността, но май това е окей. Много са красиви, може даже да им измисля имена. Сега почиствам кашпата и ще я сложа на масичката и ще ви покажа как изглежда там. Време е за закуска и след това кафе и започвам да снимам. Днес ще се гримирам с декоративна козметика само единствено от Elf. Поръчах си техни неща от немския Дъглас, тъй като тук в България нямаше много избор в българския Дъглас. Така че това е нещо интересно. След това баба ми идва на гости. Но ето това е закуската. Сега ще ви обясня какво представлява тя. Имаме препечена филийка, върху която съм намазала салата от извара. Ето и салатата. В нея имаме извара, много черен пипер, сол, някои лъжици кисело мляко, два вида горчица, кисели краставички и копър. По принцип може да си добавите яйца, но аз нарочно не съм, за мога да я комбинирам с закуски, обяди и вечери, в които има вече яйца. Като например на тази закуска, това са две сварени яйца, а отгоре имаме леко запържени или по-скоро запечени, тъй като използвах много малко мазнина, половин тиквичка и асперж. Голяма закуска, нямам търпение.
Здравейте, малко по-късно, вече е след обяд, баба си тръгна, аз успях да снимам видеото на Елф, също така свърших доста работа на компютъра, поредактирах някои интересни неща за Инстаграм и сега ще снимам две рил видеа. Едното е посветено на Свети Валентин, на празника на влюбените. Това видео е в партньорство с Prestigio, за които може да ви разкажа след малко или да ви покажа продуктът, който ще позиционирам в видеото. А другите видеа са видеа в колаборация с Феликс и една от техните храни и те ще са интересни за снимане, тъй като в едно от видеата трябва да накарам някакси котките да се заинтересуват от една игра Дженга, само че за котки, да видим това как ще стане, но първо съм се привела в малко по-официален вид за Свети Валентиновото видео. О, виждате ли между другото гипсофилата това растение? Взимам си го от цветарския магазин, обожавам го и знаете ли кой още го обожава? Рай. Буквално само чака да остане сам в стаята или насаме с гипсофилата, качва се и започва, то дори не я яде, ами я така си търка лицето в нея и я гриза и после я плюе. Аз ви казвам, че той има психически проблеми. Това е най-лудото от всички ми животни. Здравейте, деня почти приключи. Тръгвам да си махам грима и ще пробвам ето тази мицеларна вода на Нивея. Нямам впечатление още от нея. Refreshing for normal skin. Моята кожа не е нормална, но другите две, които бяха изложени в DM, съвсем ми се сториха неподходящи за моята кожа. С това тази е мицеларната вода, която ще пробвам. Бутилката е направена от 96% рециклирани материали, което е чудесно. Тогава просто си кажа, че ще пробвам тази мицеларна вода. Ако някой има впечатления, нека да ми каже. Днес ще е първото и ползване. Също така забравих да ви покажа, разбира се, нещата на Prestigio, както и ми се искаше да снимам как създавам реал видеата. Не, че съм някаква, кой знае каква сложнотия, но мислех, че ще е интересно да снимам зад кадър. Само, че тъкмо залязваше слънцето и бързах да заснемаме едното видео с Джош, как вечеряме и как той използва една електрическа отварачка за вино, която може би утре ще ви покажа, ако не забравя. Но не успях да снимам видеото и снимките за кампанията с Феликс, котешката храна. С това нея утре сутринта ще я снимам. Надявам да не забравя да ви покажа моменти зад кадър, а сега ще си махам гримът и лягам да спам. Здравейте и добро утро! Аз пия кафе. На здраве, часът е почти 10, така че малко закъснявам и съм назад с задачите, но няма страшно, няма да се притеснявате. В момента, между другото, снимам едни откъси за едно видео, което ще е за главния канал, в което тествам козметика на Elf. Затова, ако в главния канал скоро ме видите в абсолютно същият вид, да знаете какво съм снимала. Днес какво ще правим? Първо, сега ще отида да снимам видеото за Феликс. Видеоснимка и сторите имаме. Мисля да ги снимам всички наведнъж. Дано котетата да са в настроение, тъй като трябва да играем Дженга. Не знам как ще се случи това. След това трябва да редактирам видеото за Prestigio, което снимах вчера. Трябва да направя за обяд и за вечеря. Мисля да изпека малко зеленчуци. Имам броколи, сладък картоф, лук, морков, тиквичка. Мисля всичко да го нарежа. Да го вкуса с малко черен пипер, лют червен пипер, малко мазнина и да го сложа във фурната набързо. И тези зеленчуци да комбинирам с скариди. Да, знам, екзотично и скъпо, между другото. Не съм намерила хубави скариди на сносна цена, било то замразени или пресни. Взех онзи ден от eBag, взех 1 кг, бяха 35 лева, но този 1 кг няма да го изям сега наведнъж. Този няма да го изям също още сега наведнъж. Тях не знам какво да ги правя. Може да направя и малко урис или самите скариди да ги направя като паеля с други зеленчуци и урис. Ще видим. Както казах, не съм го измислила. И след това всъщност смисъл да отида до града, да видя майка ми и за да взема брат ми и сестра ми и да ги доведа тук в моят квартал на вечеря, защото не сме се виждали от много време. Това не е сигурно още, тъй като чакаме брат ми да се събуди. Имам окей от сестра ми. Брат ми се опитаме да се видим от няколко дни, да видим дали днес ще е този ден. И за майка ми също да ви кажа нещо интересно. Вчера се чух с нея, докато разхождах кучето вечерта извъна. Да, чува как я, викам, какво правиш? Тя вика, гледам ти видеото, новото видео. Под новото видео има предвид влога от миналата седмица, в който говоря за нея и и показвам снимки преди и след теста на серума на Руми, Мару. Та ми казва, гледам видео, аз викам, Боже Господи, не вярвам. Това видео ли точно реши да гледаш в него? Говоря за теб, колко си красива, колко си прекрасна и тя, ще те убия! Да, здрасти мама, ако гледаш. Айде, отиваме да снимаме. Де съм излязла, аз нямам батерия. Деня ми отново претърпя промяна и вместо да седа вкъщи да готва, приключих всъщност в 3 часа с редакция на видеа, затова отивам да взема Иван Никол и може би да измия колата, ако не остане време и ако хората имат
достатъчно свободно място да я вземат. Така че отивам към Иван Никол. Вейте, нов ден, нови приключения, тонката прилича на нищо, естествено, коса, лице. Добре, ще тази камера, между другото, има такъв бюти филтър. Не знам дали забелязвате, трябва да изглеждам една идея по-добре от преди. Както и де, вчера си взех камерата, както видяхте, снимах от колата, отивайки към Иван Никол. Оставих колата да я измият чудесно, даже сложиха някаква вакса, да видим колко ще е ефикасна. И забравих, т.е. осъзнах, че нямам никаква памет в картата и не можах да снимам нищо от това, което се случи вчера, което не беше толкова интересно. Отидохме на супер ранна вечеря в 5 часа. Седяхме в ресторанта 2 часа, ядохме, пихме и след това дойдохме тук. Иван Никол останаха да спят вкъщи, а сега правим супа. Защото Никол каза, че се яде ангелската супа, която направих миналата година след житният режим. И това е нещо, което ще правим. Супа, обикновена, с картоф, морков, тиквичка, лук и много магданоз. И също така ще пека зеленчуци, които трябваше да изпика вчера. Изпика. Да, всичко е наред. Това е. Това е колекцията от обелки на Никол. Какво обелила за супата? Един картоф, една тиквичка и два моркова, които сега ще нарежа на чопъра. Или всъщност на ръка може да ги нарежа. И две глави червен лук, защото няма обикновен. Имаме и магданоз. Никол си е взела две връзки, защото явно не е в такова настроение. Супата на Никол е готова. Много бързо и лесно стана. Няма какво дори да ви обяснявам. Зеленчуци, нарязвате ги наситно, запържете ги с малко мазнина и след това доливате доста вода. Аз не знам, може би литри и половина вода. Оставяте да ври, докато не поумекнат всички зеленчуци. След това вкусявате с сол и много черен пипер в случая. И накрая добавяме магданоза. Той е много важна част. И да, бон апетит. Тук и моите зеленчуци. Нямам хартия за печене, затова съм покрила... О, секунда, имам гост. Трябваше да спра да снимам, за да отворя вратата на баща ми, който похапна супа и след това седна да гледа телевизия на дивана в компанията на Никол и, както виждате, Ноа. А сега ще ви разкажа как приготвих искаридите. Първо ги размразих, почистих ги добре, обелих много скелитки чесън, които след това запържих с много малко мазнина и доматено пюре на тиган. Добавих искаридите за около 5 минути, много малко им трябва и след това гарнирах с магданоз, тъй като живота е по-хубав с много магданоз. На Никол не беше достатъчна супата, затова похапна и малко домашно брауни, което бях приготвила преди няколко дни. След като Иван и Никол баща ми си тръгнаха и Джош се прибра, с него хапнахме от искаридите и зеленчуците, които бяха божествено вкусни. Гостите ми си тръгнаха, т.е. баща ми, брат ми, сестра ми, Джош се прибра, с него обядвахме и сега мисля да тренирам. Страшно много ме мързи, не ми се тренира, но искам да се изкъпа, а преди да се изкъпа, поне да съм свършила нещо полезно и да тренирам. Това сега ще направя една кратка тренировка. Съжалявам, че ми гледате краката, не лицето, но и то не е да показвам, както видяхте. Една кратка тренировка на Руми и след това ще се къпя. Джош пържи картофи. Да, мазнината ме шокира и мен, но не може да си направи такова и пържени картофи без мазнина. И всъщност в ерфраера може. Ето ги, с чесън даже ги е направил. Това ще си поръча ето тази джаджа за рязане на зеленчуци, която мога да ви демонстрирам в някое следващо видео, но погледнете. Вижте колко тънко ги реже и всички са, в смисъл, равномерни. Да, та прави чипс с чесън. Ето това за смарт отварачките от Prestigio, за които снимах Рио видеото. Това е моят най-добър приятел просто. Уникални са, електрически, автоматични. Има специална, между другото, приставка и зарязане на фолиото. Нож, много удобен. Просто поставяте отварачката и тя издърпва тапата с някакъв вакуум. Много интересно. Не знам дали ме виждате, просто искам да ви покажа как отваря бутилките. Супер лесно, с едно-две движения, разбирате ли? Това не е реклама, само да ви кажа. Спонсорирано ми е Рио видеото, никой не ми плаща за този влог. Защото аз не съм го правила, Джош го прави. What do I just press? On the down button. Okay. Ah, I have to hold it. Wow. And then you press up button. Това беше супер лесно. Правя го за първи път, както видяхте. Просто трябва да си държите бутилката, защото почва да се върти. Знаеш, че на Джош много ще му хареса, мисля, че на него май му хареса повече от мен, ама това е страхотно. Така ще си отварям и бутилките за гостите. Браво, ще оставя линк отдолу към сайта им и къде ги продават също. Тя изглежда нова, между другото, докато сме в кухнята, ето само казах името и се слушва. Ние ако сме тук на бара, нали, или някой готви нещо прави, той застава ето там и лежи ето в тази поза. Мисля, виждате ли го това? Ноа? О, здрасти, как си? Ох, Боже Господи, да го изядеш.
Токили ме супер мек, между другото, аз бих легнала върху него. След като доволно си отворих бутилката с вино, посрещнах и кумовете, с които се събрахме тази вечер да играем Монополи. Преди това обаче хапнахме от бората. Аз си поръчах салата Цезар, която всъщност беше много приятна. Тук тъкмо сме седнали да играем Монополи и този път не спечели Джош, а Иве, размазани накрая. Сега нека да видим какво хапнах на следващия ден. Закуската днес, две препечени филийки, протеинов хляб, само че не знам, ще го изобраза на екрана. Ето този, харесвам го. Има доста семена в него и е много приятен на вкус. Две яйца, много странно нарязани, знам, но е божествено вкусно. Искам да си намазва филийката, чакайте, с айвар. Ето на тази марка. Любимия, особено този, който е пикантен. И съм поръсила много черен пипер, така че това ще хапвам днес. Въпреки че в момента часа е 11:30, така че това е по-скоро обяд, не закуска. Здравейте, удобно ли вие на този стол така настанен? Здравейте! О, здравейте и вие! Здравейте на всички! Рачи! До сега седях там и закусвах, но някой реши да ми вземе мястото. Рай! Мале. Много нахални животни имам, какво да ви кажа. Здравейте, мисля, че е време да приключвам влога. Тук що приключи с заснемането на едни видеа. Не знам дали ще се излязли по времето, което вие гледате този влог. Не, със сигурност няма да се излязли до гледа този влог, но ще ме видите в този вид в главния канал и буквално съм на вратата на банята, за да вляза да се изкъпа, да си премахна грима, бижута и всичко по мен. И сетих, че не съм приключила с този влог, не съм казала чао, но да, сега ви казвам чао. Надявам се той да ви е харесал. Ще се радвам да ми споделите отдолу в коментарите мненията си и да се абонирате за влог канала, ако все още не сте. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!